Здравейте! Преди спускането искам малко да кажа някои неща за резолюциите, с които снимам тези клипове. Чрез много мои вече опити от моята практика установих, че между 4K и 2K резолюция, разбира се, на най-високо качество на запис на камерата, няма никаква разлика в качеството на картината. Аз не виждам такава. Еднакво загладено и чисто е на 2K и на 4K. Затова, че който се чуди дали да снима на 4K или 2K, аз препоръчвам 2K. Но с оговорката, че камерата примерно има 60 кадъра в секунда опция. Аз снимам на 4K, защото моето 2K на моята камера няма 60 кадъра. Ограничена е до 30 кадъра в секунда. И така. И също, защото мога да снимам. SD картата ми позволява. Тя е с бърз трансфер на данните. И това е общо взето. Така, аз се намирам горна част на мини даун хил пътечката. Ето от тук може да се мине направо към черковното пътеката. Аз съм в обратна посока. Насам. И сега се спускам. Така. Само да се нагласа. Готов съм. Опа! Айде, започва се същинското спускане.
пътечка. Още едно. Беше. Новата мода е да не се оглеждаш като минаваш в листа.